Здравейте на всички! Отново всички почнахте да ми пишете за CSGO DAO, че не работи. Да, този път наистина аз си помислих, че не работи, но има начин всъщност да се логнете в сайта, защото нещо е бъгнато явно. И по принцип, ако натиснеш нали Sign in through Steam и цъкнеш Sign in, няма да стане. Ще почне да ти зарежда 100 години и накрая ще даде грешка. Обаче трябва да изчакате и ще ви покажа как да се логнете в сайта. През това време да ви кажа, пуснал съм нова песен в Music Channel ми. Отдолу ще сложа в описанието да чуете. Направил съм кавър на пералния на Худини Димчо и Фо. Дома ви хареса. И просто го правя с това клипче, за да не ме занимавате с глупости ми спамите. Да, принцип, ето виждате, не можете да се влезе от сайта, но лесно се влиза в сайта, просто тук пишете, махате ги тия лайна и пишете csgo.com. Оставяте ги тия лайна нататък, където си, виждате ги тия глупости. И тук цъкате Enter да ви заради. И готово, логнах се. Просто като написах csgo.com. Така че няма никакви проблеми. Чакайте да ви се логне, сменете го там csgo.login и напишете просто csgo.login и натиснете Enter и ще ви влезна в сайта. Това е, аре, влизите да залагате, що се малко се размазвам. Чакай даже направо. Его е, брат. Черно или червено? Аз залагам червено. 2K. Просто се разбивам. Просто някак не познавам, че е червено, разбираш. И да, това е, не знам, що сайта така е бъгнат, даже в момента има много малко хора онлайн, но виж 1700 човека се сетили как да го направят това, което е добре. Така че, така се логва сега в сайта. Скоро сигурно ще го оправят, но за сега по този начин ще се логвате. И аз така ще се логвам. Спри на червено или ще ева майката пълъса. Добре, страхотно. Имам 9000 точки. Това е. Аре, чао.